Здравейте! Бихме искали да ви запознаем с едно гъвкаво решение за подобряване на езиковите ви умения в крак с най-съвременните тенденции в езиковото обучение. Мултимедийният онлайн продукт Bell Campus. Какво представлява Bell Campus? Това е интернет среда, която създава възможности за изучаващите английски като чужд език да правят допълнително и самостоятелно упражнения. От техническа гледна точка, Bell Campus се състои от база данни и платформа за тяхното управление. Пълното наименование на продукта е Macmillan English Campus и е създаден от английското издателство Macmillan. Аво Bell, като част от веригата училища Bell, има права да го предлага на своите курсисти, които искат да затвърждават самостоятелно типичните за нивото структури. Тъй като достъпа до електронния курс и онлайн ресурсите се осъществява чрез Bell, наименованието е Bell Campus. Какво е съдържанието? Bell Campus има 5 основни менюта: Study Area, Search, Courses, Tests and Exams и Games. Study Area, вашата работна площадка, се състои от 9 компонента и се зарежда всеки път, когато влизате в Bell Campus. От тук можете да отваряте всички останали компоненти. Search или търсачка ви помага да търсите допълнително упражнения в базата данни, които не са включени във вашия онлайн курс. Courses, тук се намира вашият онлайн курс, специално подготвен за вас в зависимост от нивото ви на владеене на езика. Tests and Exams, опция, която ви дава достъп до текущи тестове, Practice Tests и тестове, съобразени с формата на изпитите за владеене на английски като чужд език, например First Certificate in English, Certificate in Advanced English и така нататък.